Здравейте! В това видео ще ви представим бъза, неговото лечебно действие, както и рецепти за неговото ползване. Бъзът има над 3 пъти по-висока антиоксидантна активност от витамин Е. Той е силно лечебно средство срещу грип и е силен имуностимулант, като може спокойно да се употребява при простудно заболяване, защото предизвиква изпотяване и сваля високата температура. Плодчетата на растението, било то свежи или сушени, се справят отлично в борбата срещу анемии. Освен всичко друго, черният бъз повлиява положително на сърдечната дейност и помага за сваляне на кръвното налагане. Ще се изненадате колко още лечебни приложения има черният бъз. Чай от негови цветове спомага при пресипнал глас и възпаление на горните дихателни пътища, хемороиди, плоднянка, високо кръвно налягане, импотентност, възпаление на пикочните пътища, възпаление на бъбреците и пикочния мехур, възпаление на простатата, уриниране на кръв, задух, затлъстяване. Можете да използвате пък отварата от листата на черния бъз външно за бани при кожни обриви, хемороиди и ревматизъм. Рецепти с бъз. Здравословен коктейл от бъз. Накиснете вечерта една чайна чаша сушени плодчета в чаша вода, след което на сутринта председете и изпийте на гладно. Отвара от бъз. Залейте 30 грама от плода с гореща вода и варете в продължение на 10-15 минути на бавен огън. Отварата да престои 45 минути и след това да се прецеди. Особено полезно при захарен диабет и злокачествени заболявания. Сироп от бъз. Измийте плодовете добре, като ги откъснете с вилица от дръжките. Напълнете в буркан един ред от бъз от около 3-4 см, след което поставете още толкова мед или захар. Повторете процедурата. Още плодчета, после още мед, докато запълните буркана. Последният пласт на буркана да е покрит с повече мед, но не го пълнете догоре. Сместа ще се движи в следващите дни малко нагоре. Покрийте гърлото с марля и оставете буркана на тъмно място. Бъркайте веднъж на ден с дървена лъжица. Да престои така от 3 до 5 седмици. Прецедете накрая през гъста марля и внимавайте някое плодче да не попадне в прецедения сироп и да предизвика ферментация. Съхранявайте на хладна, желателно в тъмни шишета, увити с тъмна хартия. Пийте по една супена лъжица преди ядене, а за деца по една чайна. Дозата да се удвои при случай на грипна епидемия. Вино от бъз. Останалите плодчета от горното ръководство могат да бъдат изсипани в по-голям стъклен съд, залети с вода, на 1 кг 3 литра вода. След 2 до 3 седмици ще получите вино. Пийте по една винена чаша преди ядене, на обяд и вечеря. Сладко от бъз. Сложете 1 кг плодове от бъз в кипящ захарен сироп от 800 г захар и 200 мл вода и варете. Пюре от бъз. Измийте 1 кг плодове от черен бъз и бланширайте 3 до 5 минути, после смачкайте през цедка. Добавете захар на вкус и варете до кипване. Сипете в стъклени бурканчета и стерилизирайте. Конфитюр от бъз. Смелете 1 кг свежи плодове, прибавете 1 кг захар и 2 чайни чаши вода и варете до желана гъстота. Мармалад от бъз. Измийте плода, след което го пресовайте, за да изтече сок и да облее зърната. Варете на умерен огън, докато не се сгъсти, след което сипете в бурканчета, докато е още горещ. Взимайте по една чайна лъжичка мармалад преди ядене. Внимание! Имайте предвид, че зелените или недоозрели плодове са отровни, тъй като имат съдържание на самбуцин и самбонегрин, които са отровни. Ако видеото ви е било полезно, ще сме благодарни, ако го харесате. Поздрави от екипа на здраве-bg.eu